Добре, заваряли ли? Панолевата къща в град Мелни. И това е малка къща за гости, която посреща до 15 души може да посрещнем. Като сега сме в високия сезон, ще извинявате, че сме в процес на посрещане, почистване посрещане на новите гости. Добре. И има и някои, които са в Савушна. Заповядайте, това не е главният път, но защото е най-близки от това. И най-сенчестия от Жега. Да, не е долу творчето, където събираме закуска, също е прекрасно. Добре, айде да го видим. Да. Модерно хотелче, отвън изглежда в автентичен, възрожденски стил, пък вътре. Вътре е направено модерно. Да, и така, всъщност къщата е проект на мен и на съпругът ми, че е проект мисъл като инициатива, ние сме я построили, но стилът е такъв, какъвто е, нали, ренесансов стил от всички дружински къщи в мен, изглежда по този начин. След разправяне на разкопки и одобряване на проекта, започнахме много трудно строежа, защото място може би по-къща да видите отвън на една височина, която е трудно достъпна. Така да пренесе сега и няма сега да се върнем с тези подробности, но 2016 година лятно отворихме, започнахме да приемаме гости, срещахме, разбира се, трудности, като всяко начало няма лесно. Най-основното и най-трудното, което вържи от всякъде в България, е всъщност липсата на млади хора, които да работят в сферата на туризма. Пък при нас е още по-голям проблем, защото тук Мелник е изключително малко населено място, живеят ни повече от 140-50 души. Така че ние имахме едни амбиции, накрая се оказа, че ще трябва да си работим сами къщата, ако искаме нещата да се случват добре, и запрехме ръката и общо взето. Основната работа, като посрещането на гости, почистване на стаите, приготвяне на закуска, евентуално на вечеря, при желание на гостите, като цяло основно и отхвърлям аз и съпругът ми, синът ми започна да се включва, като имаме, разбира се, сезонно, когато, както е сега високия сезон, имаме сезонни работници, които успяват да ни помогнат, но е много трудно да се поддържа персонал в такива малки места, защото работата, смисъл, как да кажа, посещаемостта не е... Всесезонно е, но е на силен и слаб сезон, да. И де факто през слабия сезон е много трудно да плащаш на работници. Пък никой не идва за едно благодаря и за една усмивка. Но всеки намира начин как да се справя, така че ние се справихме. COVID-а беше една трудна ситуация за всички в туризма. За мен основното като проблем, Мелник е много харесван, много популярен. Основните ми гости сега предато са европейци от Западна Европа, основно има и доста румънци, руснаци също идваха преди, нали, ситуацията, която сме в момента. Основният ни проблем е липсата въобще на инфраструктурни инвестиции в града и най-вече на пъти, на улица. Вие по улицата, която дойдохте, видяхте. Това ни е проблема. Основата има много неща, които може да стискат, но може би е това. Иначе Мелник, според мен, не му липсва реклама, въпреки че винаги може още. Много французи започнаха да идват последните години, което предполагам, че е някаква кампания национална за реклама на. Супер! Да, имаме основно тази година, особено искам да кажа, че 50% от чужденците са в нашата къща. Френско говорящи. От Франция или. Да, французи. Добре, супер. Основно говорим индивидуално, аз не мога да говоря сега за групови туристи, защото ние сме много малка къща. Колко казахте вие капацитета за нощувки? 15 души. 5 помещения всъщност, не е много голямо, но ако беше по-голямо, ще да ми е по-трудно се справим, честно казано, сама при тази липса на работници. Ако искате да ме питате, защо ги построихте тук от тук надолу? Ами много трудно я построихме, честно казвам, малко като египетските пирамиди, камъни на ръка, се превъркали бетона, доста беше...
тежката работа беше за съпругът ми. Ние сега имаме тук един майтап с него, но той вика сега, вика, че докато си спеше сладко-сладко в легото, вика сега е моя ред и стави прави закуски, и общо взето е така. Много и аз ставам и работя. С подкрепата, честно казано, и на много, защото тук не можахме да донесеме, в смисъл, никаква машина не дойде. Тоест, цялото копане беше на ръка, самото пребъркване на бетона отново беше на ръка, всичко се качваше с една наша, той има един отзад много стръмен черен път, по който качвахме с едно наше много старо самосвалче, което, слава Богу, всъщност изнесе основните неща. Така сме всичко оттам, прехвърляхме на ръка с подкрепата и на приятели, разбира се. Просто както едно време е строено, честно казано, нали, да, по същия начин. Всичките съседи викаше, каже, е, сега трябва да разговаряме тези тук или сега трябва да ли тези камъни, и идваха хората и помагаха общо. А финансиране? Финансиране не сме получили, просто защо много искахме, проучихме вариантите, може би можехме да се възползваме, но чисто времево проектите не бяха готови, когато бяха отворени програмите и закъснявайки ние не успяхме въобще да подадем. Така че с кредит, разбира се, и наши средства, но и голям кредит, който още изплащаме, успяхме да се справим. И с много неща, в смисъл много от нещата сами сме си ги правили. Помагало е мъжът ми много на майсторите, за да може нещата все пак да излезат, да е по-бюджетно. Да, с фирма, може би, ако трябваше всичко, не говоря за вътрешните, ако трябваше да не имаме една фирма и всичко тя, нали, да не говоря както е модерно и за интериорни дизайнери, да плащаш, може би нещата ще са по три, което според мен, не знам дали ще може да си го изплата с този си живот. Да. Ами да, да ви кажа. Много, стана много скъпо строителството и въобще и от завеждането, и мисля, че е трудно, ако не влагаш от себе си труд и за такива малки обекти сега, за големи хотели, нали, то е абсолютно несравнимо. Виждам, че сте сложили 9,8 оценка в booking.com, което е много добра оценка. Значи качеството на услугата, която предлагате, е на високо ниво. Максимум от себе си. Винаги съм сигурна, че може още, но това е моя максимум. Надявам се да ме надгражда. Примерно синът ми много иска да участва и започва да се включва вече в работата. Той предполагам, ще ме надгражда. Колко години? 19. Добре, супер. Мисля, а как рекламата? Рекламата в началото, честно казвам, много добре работим с Booking, защото там просто ти си абсолютно непознат, никой не те знае, качваш се в платформата и имаш хубави снимки и първите ревюта са добре, са примерно над 9, тогава можеш да разчиташ на гости, без да си инвестирал, нали, предварително да платиш за някаква реклама. Но е хубаво, разбира, но най-добрата реклама, особено за българските ни гости, които са основно български туристи, да помяни повече през есента и зимата, и пролетта, разбира се, по Велик ден и по Кергьов ден, там е от уста на уста. Защото имам много клиенти, които предказват, нали, препоръчаха ни, дори казват кой. Аз все още успявам да запомня имената на повечето гости, които имам, редовни, особено с които съм общувала повече, но на всеки отделен. И за мен това е основното, за да бъде доволен човек, клиент. Сега тук в една матрица и сега ти и така, нали, сервирам. Не, той иска да се му запомня в името, да го попиташ как е стал, просто е научно отношение. И това, честно казано, според мен, не може да прикрие, защото всеки има някакъв недостатък и някаква липса, нали, нещо, което не е окей, но според мен компенсира много. Успяваш да... Или поне успяваш да научиш къде ти куца работата, защото те просто ти казват. Да, слушаш обратна връзка. Да, обратна, и са много добронамерени. Всички гости, които идват в Мелник, са, как да кажа, според мен високо интелигентни. Няма такъв тип туристи, за който се казва, нали, по морето, че идват, нали, за просто за такъв... За пиянство само. Не, въобще няма такива гости. Нито чужденците, нито българите, които идват собствено за такъв. Супер, това е много хубаво. Самите гости и семейства с деца ли са или не? По-малко имаме, честно казано, имаме доста семейства с деца, българи, но нашата къща може би, защото те още от снимките става ясно, че всъщност не предлагаме много удобства за деца и развлечения. Не, че нямаме съвсем, но са може би по-малко.
такъв тип гости, които са семейства с деца. Но имаме и другото, което е, то е за мен много характерно. По-скоро сме уикенд дестинация или еднодневна, която изисква много хамология, едно текучество постоянно на гостите по един ден. Тоест не сме място, на което да дойдат да си почиват да някакво нищото. Според мен все още не е осигурено достатъчни атрактивни забавления и те не знаят какво да правят. Имаме някакво екопатеки, които са чудесни, обаче при сега за пред лятото малко не са подходящи. Да. Ами, не само, че много е горещо денем. Тоест, трябва да стане на 6 часа, а кой е, който е на почивка, иска да на 6 часа да ходи? Да, точно. Да, да, да. И от гледна точка на това, освен екопатеките, има тук две хотелчета с басейн, където примерно ги изпращаме, ако са за по-дълъг период. Рубите посещават тук в село Златолист, Роженския манастир, да не пропусна. А предлагате ли някакви туристически маршрути? Не ми остава време просто чисто физически да ги правя, но съм винаги подготвена с много информация, с подкрепа, с апор. Случвало се от време на време да изпратя съпругът ми с някой, който... Но пак е всичко много относително, защото ние имаме много физически, тук сме ангажирани и нямаме време да ги придружаваме нашите гости. Някой път единствено, което по-често сега лято ни слуша, че осигуряваме транспорт до някои от винарните, защото за гостите е малко некомфортно да дегустират и пък после да се шофират. И това можем да предложим, защото тук няма такси в Мелник. Няма такава услуга. Вече извиквайки от Сандански, пък да ги заведе до някой там, да ги чакат от тази супер скъпо. Това е което примерно, по-често сега през лятото, когато ни е висок сезон и сме ангажирани, предлагаме, и че в другите сезони, за когато е една компания, доста често сме ги придружавали по екопатеките, по района, просто той за нас е удоволствие. Да. Много е красива природата, в Мелник е много красива, има наистина какво да се види, но за мен няма нужда от някаква помпозна голяма реклама, просто всички места за настаняване, както аз постоянно обяснявам какво мога да видя къде. За мен това е основно и ще бъдат повече посещаване и историческите обекти, които са тук. Mm-hmm. Просто на самите места, дори не брошури, просто за мен устно да кажеш е много... Много по-полезно и повече запаваш интереса към мястото. Така някаква сука, те дори според мен не се ангажират да се подготвят предварително повечето, които я пристигат. Не, някой ако тръгна на екопатека, той предварително ще се подготвя, ще се прочи. Има. Но има много, които просто не са чували за тях. И когато им кажеш, когато отидат, са толкова впечатлени, казват, гледай, ние сме влекнем от 2-3 пъти. До сега в Мелник и не знаехме, че има такива красиви места и че са толкова... че могат да отидат въобще да видят и пирамидите тук, и крепостта, където е горе на Деспотова. Има какво да се види в Мелник, но сега, въпреки че ни е най-високия сезон, малко за екопатеките не е подходящо. Благодаря ви много за беседата. Пожелаваме ви много успех. Благодаря ви и аз. Благодаря успех на всички и с всичките ви начинания. И дай Боже да има повече българи, които искат да останат тук да работят. Да дават малък, голям, който както би да се Василий. Добре, супер благодарим.